само това. На най-засегнатите слоеве в обществото, които най-много са пострадали от коронавируса, икономически им предвид, да се отпуснат еднократни финансови помощи. Това също... Размера нека да го уточним с Министерството на финансите. Може да са 150, може да са 200 лева, въпрос на възможности и най-вече да се види каква е групата, която ще бъде така очертана, да се подпомогне, да се прецени ресурса, с който се разполага, дали ще стигне. Така че има най-различни мерки, които могат да се направят. Другото нещо, което е, отново поставяме въпроса, да не се бяга от темата с ниските пенсии. Да, дигат се 3 години, бяха 164 лева, вече са 250. Няма нужда да чакаме юли следващата година. Може да се въведе минималната работна пенсия 300 лева най-късно от 1 януари, т.е. с новия бюджет да бъдат приети. И тук подчертавам, става въпрос за хората, които имат осигурителен стаж и възраст. Не говоря за тези, които не са работили и не желаят да работят в обществото. И трябва да стимулираме хората, които са работили, хората, които работят, но които сега са или пенсионери с ниски доходи, или са хора, чието професии, т.е. чиято работа е загубена заради кризата с коронавируса.